Беше изключително секси, като беше с тези шортите, тениската, беше много яко. Дори да не си тръгна Шортите, тениската? с теб, аз ще спечеля много приятели тук. Много ми се реши. Допи ми се едно кафе. Така че реших да си направя социалните ми мрежи. Опитах се и видях, че има някакъв тип резултати в Инстаграм, но не толкова задоволително за мен. Като сложим на кантар работата, която ми отнема, времето, което ми отнема да създавам какъвто и да е контент. Да. Бях решила, че YouTube ще бъде нещо, което ще правя на английски. По-скоро не. Март месец аз пак не знам какво правя с живота си. Но реших да си направя кафе и да видим дали ще ми се получи сърцето на кафето. Упси! Ама за къде съм, ако не изгубя капачката на млякото, и за къде съм, ако не разлея половината мляко навън? Нищо не се получи. За мен това не е сърце. Сядам, за да си догледам Ергена. Днес е четвъртък, между другото. И децата ги няма, така че съм на спокойствие. И обикновено в четвъртък обичам да изчистя целия апартамент. Но тази седмица ми дойде малко в повече, психически. И 1:20 е почти. Аз се прибрах в 10. Направих си закуска обяд, защото няма да обядвам. И си пуснах Ергена след това. И още съм седнала и това правя. Доглеждам си Ергена, пия едно кафе и след това ще изчистя. Просто имам нужда малко главата ми да си почине. На тишина. Че пса не гадно, нямам да... И там ще обядвам, защото там ми е любимото място. Малко е ветровито, ама... and improve upon. Now, I think race is often